Здравейте! Намираме се на улица 27 юли на ПП на Варна, където отдаваме един чудесен апартамент с чиста жилищна площ 90 квадратни метра, който представлява този голям дневен тракт с кухненска част, работеща камина. Кухня, в която почти всички уреди са нови. Във всяка стая има климатик. Това е големият балкон. Това е родителската спалня. Жилището е след основен ремонт, пребоядисано, чисто нови климатици, лъснат паркет. Това е детската спалня. Също с климатик. Виждате много светли помещения, големи прозорци, хубави тавани, високи. Доброто старо строителство. И това е задната тераса. Изток. Много дишаме. Отново сме в входното антре. Тоалетна. Чисто нова. И баня. Чисто нова. Един прекрасен апартамент, който се отдава заедно с гараж с автоматична врата във вътрешен двор. Благодаря ви.